се скривам и те оставям сама. Добре. Тук съм ден, но няма да ме виждаш. Да, добре. Здравейте на всички, добър ден. В този голям ден, как се чувствате хора днеска? Аз да ви кажа, че вчера имах едно много голямо главоболие. Днеска се събудих и навънка има такава мъгла, че въобще нищо не се вижда, ни съседите не се вижда, а не да се вижда Юпитер и Сатурн. И всичкото това си помислих, че е символика на нещото, което го чух на вестите с новия вид на вирус, затваря всички неща и така нататък. Правят се последни опити да не затваря, обаче няма да е задълго. Както и да е. Днеска съм се облекла в металик, сило сребрено. Затова, що металика е боята цветя на Водолея. И на модерното, нарекохме на летящите чини, коли и всички тези неща. Обаче тези антенки, които съм си ги ставила, не са козирог. После си помислих, че може да приличам на козирог, обаче трябва да са като антенки. Защо? Затова, що Водолея също владее с технологиите. И това е енергията на Уран, на модерното, на съвсем противоположното от традицията. И сега ще ви обясна за глифа на Уран. Аз съм луда по тези глифи и планети. Вие се сещате, че виждате, че личи като една антенка. На времето си имахме такива антени на покривите на къщите. И глифа за Уран представя, ако тези, които са гледали моите видеа, там обяснявам дух, душа, тяло и ум, и препознавате го кръста, тялото и ума, и това е на духа, и има две души. Ние си говорихме, че глифа за душа е като полукруг, който секој сочи към миналото. И това е Луната в нашата карта. Или нашата душа, откъдето идеме. Обаче при Уран нещата не само назад, одат и напред. Значи душата от миналото оди към иднината. Това е глифа, това е значението на Уран. Така да, аз днеска искам да приличам на Уран. И затова се съблекла в металик сребрено и имам такива антенки. И така, тази сутрин се подготвях и точно символизъм на съвпада днеска. В мене беше един съвпад на Сатурн и на Юпитер. Сатурн ми казва: Мария, дали си доволно спремна? Какво ще кажеш? Да не се изложиш. Юпитер от тук ми казва: Мария, имаш ли мудростта само напред? Няма проблем. Всичко ще бъде наред. Сатурн пак ме дръпа назад. Ама нали, ще се справя добре. И сама си се смея и си викам, точно това нещо е, което днеска се случва. Дали и при вас е такова нещо? Плюс тази мъгла навънка, която имаме. Не знам в другите части на света какво е. Значи аз живея в Англия, средната част на Англия, и буквално не се вижда нищо от мъглата днеска. Така да надявам се до после някое време да се разясни небето и да видим какво ще стане. Така, Юпитер и Сатурн вече се приближава и вече са на некъде горе-долу към 2 часа. Ще се приближат на само 1 минута, значи на същия градус и на 1 минута разлика. И там ще останат некъде до към 8 часа. Така да, на местата, където е ведро в света, вие ще ги видите после залеза на Слънцето. Значи ако залеза е некъде към 4 часа, към 5, преди 5 вече трябва да ги видите. Много хора вече знаят да ги разпознаят. Юпитер и Сатурн. Юпитер свети много по-светло, по-силно. Сатурн е малко затова ще е по-далече, по-тъмен. Между това, тези сега ще се гледа. Аз вчера ги видях, обаче пак не можех да направя хубава професионална снимка. Както и да е, между това много хубава гледка беше това. Така, за днеска съм изпремала много неща. Просто объркани неща. Да видим какво ще се справя. Така.
цяло време говорим, че навлизаме в ерата на Водолея. И сега исках да обясня точно как човечеството се е развивало духовно, нали, чрез ерите, от самото начало, от като е настанало. И сега поразрових малко в история, в астрономия, в астрология и ще кажа, че аз не съм професионален историк, така да направих най-доброто, което може една дева да го направи. Аз го направих и сега ще ви презентирам информацията. Астрологичните епохи траят към една астрологична епоха, трае към 2160 години. Значи сега астролозите, някой казва 2200, някой казва 2000. Значи горе-долу пак е тези 2000 години, които са като преходни, като ново начало имаме. И как се определя тези астрологически епохи? Вие знаете, че нашата планета се движи около оста, която е наклонена на 23 градуса. И сега астрономите са приметили, че позицията на планетите не е същата от същото место в същото време в ерите и в годините. Това означава, че нашата оста се мести. И какво ще се мести? Тази показва към различни констелации. И както се мести остата, прави за 26 000 години, прави един круг. И сега тези 26 000 години, горе-долу казвам, са поделени на 12 съзвездия, нали? На тези 12 енергии и тук е получен е номера на 2160 години. Значи една астрологична епоха трае към 2160 години и сега ще започнем от началото на света. И сега пак казваме, аз тук съм се върнала 8000 години преди Христа. Знаеме, че и въпреки това, че сметаме технологически сме много напред, нали, пак научниците не са сигурни точно как сме започнали, как сме еволюирали и как са станали нещата. Така да, пак казвам, от това, което направих ресърч, казвам ви тези информации. И друго нещо, но сигурно вече знаете, че не мога да виждам никакви коментари. Така да, ще ви видя, ако имате въпроси и коментари после моя лайв, ще се върна и ще читам и ще ви отговоря, ако имате въпроси. И така, връщаме се 8000 години преди Христа, преди нашата ера, значи от 8000 до 6000 години. И тук започва епохата на рака. И сега ние знаем, че рака като енергия е майчинството. И това е, които са историци, знаят, че във времето, в историята имаме матриархат. Време, където дава се... майчинството е като божество се прикажва и се правят различни скулптури и майчинската любов е на първо место. И това е времето също, кога хората са почали да си градат къщи, да си правят семейства, нали, да не живеят отделно, тук да се прибира едно в едно. И това е епохата на рака, значи 8000 до 6000 години пред нашата ера. После рака, друго нещо. Да, по тази оста, която се движи, значи нашата планета, която се върти около констелациите, се върти обратно. Така да, после рака не е лъв, тук се връщаме назад. Тук са близнаците. Затова ние сега, примерно, преминаваме от риби пък в Водолей, а не в Овен. Овено е бил преди рибите. Сега ще ви обясня. Така да, после епохата на рака, преминаваме в епохата на близнаците. Това е горе-долу, пак казвам, от 6000 до 4000 години преди нашата ера. И тук хората са почали да пътува. Почали са тези малки места да ги свързва едно с друго и да правят градове. Почнала е търговията. Почнали са да се ражда езиците. Даже некъде 5000 години преди нашата ера правило
прото-индоевропейски език е створен, нали, който е майчин език на всичките европейски и азийски езици. И тук се развили значи, комуникирането, хората са почали да се движат, да градят градове, да комуникира, да се развива езика. И това е епохата на близнаците. След това следва епохата на Телеца от 4000 до 2000 години преди нашата ера. И в епохата на Телеца, Телеца, знаем всички, че владее с богатството и парите. И тогава са се появили първите пари, първите банкови дела. Това е света, това е времето, когато света е почал повече да го усеща земното, затова, що енергията на Телеца е също земната енергия, нали, да чувстваш чрез петте сетива, да усещаш комфорта, даже и на лукса, и на парите. Значи това е епохата на Телеца. После епохата на Телеца от 2000 години до нултата година, значи до нулевата година е епохата на Овена. И това е времето, Овена, значи с Овена владее Марс, това е времето на войните, на предизвикателства, конкуренция, на гняв. Значи тук важи мотото око за око, зъб за зъб. Това е времето на Спарта, на римяните, които всекой се е борил срещу всекой и са оцелявали само тези, които са били най-силни. И вече преминаваме в епохата на рибите, която на нас е много позната енергия. Ние сега приключва тази епоха на рибите. И това е от нултата година до горе-долу, пак казвам, до 2000-та година. Значи тази 2000 година вече ние се говорихме, че хората са знаели секој, че ще бъде голем преход. Даже и апокалипса като края на света. Майите са, нали, са дали годината 2012 като край на света. Обаче това е било хиляди години назад във времето и тези не са точно знали за какво става въпрос. Ама горе-долу, нали, са изчислили правилното време, че тази 2000 години ще е преходна. И сега енергията на рибите е като цяло, значи човечеството е трябвало да смекне от енергията на Овена, око за око, зъб за зъб, преминаваме на мотото обърнете другата буза. Както е казал Исус Христос, ако някой ви удари по едната, вие ме обърнете другата. Значи човечеството като цяло е трябвало да смекне, да стане малко по-духовно, да обърне внимание на душата и на духа. И в това време, значи, също в това време се е случил един такъв съвпад на Юпитер и Сатурн, който пак със сигурност историци, научници, астрономи, астролози не знаят точно със сигурност коя година как е било. Смета, че този съвпад също е направил началото на тази нова ера на рибите, когато нали, тези трите мудрици са одили, са следили тази Витлеемска звезда и са знаяли, че някъде ще се роди някое дете, което ще бъде детето на новата епоха. И тези мъдреци са били астрономи. Ама по това време, нали, астрономията и астрологията било едно и също, хората не са правили разлика. Там в 17-18 век вече почва да се прави разлика между астрономията, останала на по-научно ниво, като изпитва химически, физически съставки на планетите, на Вселената, пък астрологията започва да се бави повече с енергетиката. Пък дори днеска, в днешно време, нали, науката като цяло не признава енергетиката, т.е. признава я, ама не са сигурни точно, че действа. И астрологията точно се занимава с това, па ние вече си говорихме, че нашата Вселена, Соларния система е като един атом,
на нуклеус Слънцето и електрони, тези планети, и всички влияят на всички. Затова, защото всички сте са в едно цяло. Това е като да имате вие сте един организъм, имате тяло, имате различни органи. И сега може ли да кажем, че този еди си кой орган не е част от мене и не може да ми влияе на мене. Ние сме едно цяло. Така да ние, Вселената е едно цяло. Няма разлика. Така да, извинявам се. Тази епоха на рибите, нали, къде човечеството вече е почнало да се свързва с духовното, с Вселената. И за съжаление, тук ги имаме мрачните векове, където религията, тук значи се появили са се и тези прави религии, монотеизъм, къде властите, управителствата са почнали да злоупотребява религията и всичките научни доказателства са били спалувани, нали, убивани, за това, що тези ползвали са тъмната страна на религията като цяло, което въобще не е така. Аз баш си мислех, ние сме паднали на теста на Вселената. Значи Вселената ни дава една нептунианска енергия, една духовност, като казва хора, обичайте се, който е Исус Христос. Хора, нали, подигнете си вашите души на следващото ниво, одете си по мисията. Обаче, като и всекогаш, имаме тази битка на доброто и на злото. И в мрачния век злото е като почнало, нали, да оди напред, също като и сега, ама това няма да е задълго, нали, нещата ще се обърнат. И това е било едно време на Ренесанса, като, нали, и тогава сме имали, ние си говорихме съвпад на Сатурн с Плутон, което и 2020 го имахме, където всичко руши и започва един нов свят. И енергията на рибите, още сме при епохата на рибите, енергията на рибите е също на ниската вибрация и илюзия, и лъжа, и страдание, и да се бъде жертва, манипулация, което още сме ние в тази ниска вибрация на рибите. И сега вече трябва да поминем в друга вибрация, която е съвсем различна. И в това време за всичките нас е едно време на мистерии, на мъгли, където не знаем какво да мислиме, не знаем какво да планираме. Обръкани сме, не можем дори ни да се видим ни за празниците, не можем с най-близките хора. Между това хора, това няма да е задълго. Значи тази година беше какво беше, нещата ще се почнат да се отдърпа на по-позитивно. И вече като свършва тази епоха на рибите, която рекохме трае една епоха трае към 2160 години и сега ние не сме сигурни точно кога е започнала, нали, епохата на рибите. Исус Христос дали е роден в 0-та година или в 7-та година или 3-та година преди нашата ера, нали? И затова казваме горе-долу. Между това с всичките тези планетарни събития, които се случва, последно тази година, вижда се, че има наистина един голем енергиен преход. Даже некъде чех, че някой астролог, който е живял в средния век към 950 година, вече е знаел, че 2020 година ще бъде нещо страшно и си рекол дано да умра тогава, да не виждам за какво ще стане въпрос, на всичките им изглеждало, че е толкова много страшно. Обаче пак казахме, че това е начина, на който старата, нали, традиционната астрология мисли на нещата, или пък астрологията е като злоупотребена на този начин, за това, що на хората се преказва като някаква си глупост, някакви си енергии, които няма връзка, и затова с по-новата астрология, нали, вече
така ни учат в училището, да не казваме събития, тук да казваме повече като на психоложка основа. Значи, ако имате един Сатурн квадрат с Сатурн транзит, който аз го имам сега и точно днеска, който е време на блокаж, на страх, на къде да ода, дали съм направя път, дали какво да направя, значи да не се казва, че може да ви се случи нещо негативно, затова, що в момента може да е негативно, ама на по-дълга стаза това нещо е нужно за израстване на душата. И като поминат тези по-трудни конфликтни транзити на квадрати и опозиции, ние вече излизаме от този период, како е на по-мъдра душа. И като се обръщаме назад и си речеме преди 2020 година какво стана, сега, нали, каква съм аз? Има една голема промяна и тогава сме горди на всичкото, което ни се е случило. Затова, що рекохме, ние учиме, израстваме чрез трудностите. Ако ни е лек живото, ако всичко е уредено, няма развитие. И това е един безполезен живот за мен. Трябва да се борим. Трябва да одиме низ трудности. Какво още може по-зле да се случва това, кое е? Няма, аз мисля това. Ние сме на дъното. Няма надолу на къде да одиме. Следващото е да одиме нагоре. Така, и с всичките тези събития на планетите, 2020 година ние вече много си говорихме за нея, с ретроградни планети, с която започва с Сатурн и Плутон. И ако Плутон беше като разрушителна енергия на Сатурн, което е традиция и авторитет и управителства, сега в края на годината, значи Вселената ни даде време от 1 година да помислиме, който може да се освести, да се събуди и да рече, ама аз май не е сам на истинския път, трябва да се върна на истинския път. Много хора се събудия, много хора не се събудия и няма да се събудат. Всеки си имаме право на избор. Ние това си говорихме, че избора дали е съдба или избор, нали, в живота, има и съдба, между това има и избора. И къде е избора? В нашето действие. Ако не действаме, нещата няма да се случат. Това е точно мистер Карма, който иска от нас. И значи сега ние навлизаме в ерата на Водолея и не може да си мислите, че днес съвпада, от утре вече сме там. Значи ще поминат години и години. Ние си говорихме в един от моите минали лайфове, че тези преход, нали, като цяло ще трябва дори там до 25-та година, като Плутон навлезе в Водолея. Значи ще е постепенно. Не може отеднъж да се сменят нещата толкова рязко. Трябва да има малко по малко. Крачка по крачка да се оди напред. И тогава в ерата на Водолея това ще е едно време на свобода, на технологии. И пак си го мислех, че май ще паднем на теста, затова, що Вселената ни дава технологии, дава ни свобода, обаче ние не знаем да ползваме тази свобода. Като имате един затвореник, чувате го в затвор и го пущате на свобода и он прави глупости. Ние не знаем да ползваме свободата. Затова тази година ни се даде като време да седим вкъщи сами, с себе, да си направим разговор с себе. Всичките тези ретроградни планети ни оказват да направиме диалога с себе, да видим докъде сме, за да, ако сме на погрешния път, да се върнем на истинския път. Обаче, вече още сега ги гледаме тенденцията, че технологиите почва да се злоупотребява. В смисъл, новите технологии трябва да ни улеснат нашия живот. В смисъл, всичката работа, която са вършили хората, да може да я връщат технологии, за да можат хората да има повече време за себе и да обръщава повече внимание на своята духовност. Обаче, какво става с новите технологии и машини? Нали, много хора страда негативно, в смисъл нема нови работи, нали, остава без работа, значи това не е целта на Вселената. Ние грешиме пак некъде, със сигурност. Затова, защото всичкото, което се случва,
По принцип, като ни се случва нещо негативно в живота, помислете се, къде аз греших? Това ми е опомен и знак. И ако се сверим на време, можем да се върнем на истинския път. Или друго нещо, с новите телефони. На нас трябва да ни овъзможат да, нали, по всекое време, на всекое место, къде и да сме, за да можем да комуникираме. Какво правиме ние с новите телефони? Ние не се социализираме. Ние седиме всичките вкъщи, 4, нали, семейства от 4, седат в различна стая и правят си обед чрез телефона. Това не е идеята за свързването на Водолея. Значи ние пак се отклонуваме. Ама това е нашето човечество. Затова не сме божества, нали? Затова, що хората грешат. Боговете не грешат. Затова ние не сме божества. Затова ние тук сме направили грешката от къде сме Еденската градина. Нали? Като Ева е вземала забраненото ябълко и оттам е направена цялата грешка и ние си продължаваме да си грешим и да се сопинаме от същия камен и до кога ще е, така не знам. Затова е време, сега е време, къде трябва да се събудиме. И рекохме, ерата на Водолея ще трае, значи пак някой си 2000 години от тази година, значи горе-долу от 2000-та, 2020-та, до некъде до 4000-та година в нашата ера. Значи следващите 2000 години. И енергията на Водолея означава да се събираме всичките на едно место. Интернета е като цяло най-големия бум на Водолея, ама трябва да го ползваме по правилния начин, не по грешния начин. Не да се оттугяваме един от друг. Интернет и новите технологии трябва да ни слушат да се сплотяваме. И затова Coaching Reel е една прекрасна платформа, която точно оди по пътя на Водолея. Затова ще ползва интернета, за да направи една социална група, една социална платформа, къде хора от целия свет ще си насочат енергията към едно нещо, към позитивизъм, към обич и към хуманитарство. Голема благодарност до Coaching Reel и до Станислава и Десислава. И това беше за епохите, с които сме минали. Значи, има много да се чита, има книги, има истории, има, нали, много неща на бразина, колкото можех така на най-доставен начин и ги набрих тези неща. И как нашето човечество се е развивало духовно и как е това представено чрез констелациите. И сега, тук съм ви подготвила така, за Сатурн и за Юпитер. Кои са тези две планети? Ето ги зад мене. Сатурн и Юпитер са двете най-големи планети в нашия соларен систем. И те са направени от газ giants на английски. И затова се казва Великия съвпад, затова, защото тези са най-големи планети. И тези са като преход от личните планети на висшите планети. Лични планети са Меркурий, Венера, Марс, които пак като се върнем на рождената карта, казва за нашия личен живот. Сатурн и Юпитер са планетите, които не вписва в обществото. Начина на кой ние се впишеме в обществото. Значи Сатурн е структурата и реда. И Сатурн, примерно, в картата означава къде трябва да сме най-дисциплинирани, най-отговорни, къде имаме най-вече трудности. Ние вече си говорихме за Сатурн в едно от моите видеа. И Сатурн по принцип в гръцката митология това е Кронос. Пък Кронос означава време. И времето като цяло, нали, времето лечи всичко. Времето като цяло е болно. Това е реалността на Земята, която ние си говорим за Нептун, което е
духовния идеален свят, Сатурн и Кронос е времето. Как се ние впишаме в обществото. И мисля, че ви показах глифата на Сатурн. Това е кръста, който стои над душата. Това означава, че материалното при Сатурн е по-важно от душата. Телото и ума. Значи как се ние впишаме в обществото. И Сатурн е също традицията. Сатурн владее с старите неща, с антиките, с замъци. Пак Юпитер, в гръцката митология това е Зевс, бога Зевс. И Юпитер е планетата, значи там където го имаме в картата, Юпитер дава разширение, дава мъдрост. Значи най-вече можете да развивате вашия дух чрез полето, къде ви е Юпитер в вашата нарождена карта. Затова той ви дава оптимизъм. Между това дава и преувеличаване на нещата. Значи може да има твърде много от нещо. Значи прекаляване. А знаем ние, че всичко е хубаво, като е на средина, да не има прекаляване. И интересното е, че в митологията, мита за Кронос и Зевс, нали, Кронос е главния бог, който е владеял, жена на Кронос е Рея, и Кронос е съкал да владее вечно. Кронос е бил авторитет, аз съм ти твоя бог и трябва да си подчинен. Затова в светската астрология, Mundane Astrology, Сатурн представява управителството. Они са най-горе на пирамидата, ние сме тия, които трябва да им се подчиняваме. И Кронос, това ще искал да владее вечно, какво е правил? Ял си е неговите деца. Децата, които он си ги правил, Рея ги е раждала. Този не е съкал никое дете да е наследник на трона, он съкал вечно да остане, он си е ял децата. И като се е родил Зевс или Юпитер, Рея решила да спре това проклетство. И на Кронос му е дала един камък, овиен като бебе, и му го е дала да го изеде. И така Юпитер доди, нали, с хитрост, ама Юпитер доди на трона. И Юпитер, Зевс, е вече този главния бог на небето, който дава разширяване, който дава късмет, оптимизъм. Между това, Зевс в гръцката митология също, като се, нали, ако много го налютите, насредите, може и да пуска такива едни грамотевици. И това също, този символизъм за съвпада, днеска ви го разказвам, за това, що по същия начин тези две планети, бащата и синя, се срещат днеска и по какво е този съвпад, по какво е значаен, за това, що са много близо. Тези планети, значи по принцип на всеки 20 години има цикъл, който правят Юпитер и Сатурн, които са в съвпад, ама съвпад в астрологията се смета 8 градуса. Значи това не е малко 8 градуса. Днеска тези са в съвпад на 1 минута. Значи 1/6 от 1 градус. Тези са много близко. И последен път, за толкова близко, в съвпад Юпитер и Сатурн са били 1623 година, преди това беше 1200 и коя беше там, следващия път 2080, път 2400. Също нещо много интересно е това, що този съвпад може да се види от цялата Земя после залеза, затова, що по принцип съвпада е близо до Слънцето. И като Слънцето блести, нали, силно, ние не можем да го видиме. А този денеска се случва по време, което е, нали, на сансет, на вечерно време, и ние можем да ги видиме като една блестяща звезда. Така. Да, да ви покажа глифа за Юпитер. Значи, имаме го пак кръста, което е тялото и ума, и имаме душата, която е над земното. Значи, ако при Сатурн на първо место е земното,
виж кръста е отгоре. По принцип виждате, че са много подобни. При Сатурн душата, мъдростта, филозофията е на пръв план, па после е телото. А при Сатурн е обратното нещо. И това е значението на тези две планети. И в светската астрология Юпитер владее с правителството, ама като закони, в смисъл закони да се... И Сатурн владее с правителството, нали? Ама като осмисла Сатурн е повече като надреден на хиерархията. Пак при Юпитер закони осмисъл трябва да си има някакви закони в обществото, които всичките ще одиме по них, за да имаме едно хармонично общество, значи от позитивната страна. Правителството управлява Юпитер. Също с църкви, религии, университети, затова, що рекоме, това е Юпитер е владетела на Стрелец, това е на далечни пътувания, на осъзнавание, на ширение на ума и духа, значи на първо място при Юпитер е мъдростта и философията. Пък на Сатурн на първо място е земното, страданието, как да се впишеме в обществото по трудния начин. С Юпитер нещата в картата се случва като на късмет, с Сатурн няма късмет. С Сатурн нещата трябва да се изоди по дългия път. Не ни по кратък, не ни нали, с различни, не знам, трикове, само по истинския, по трудния път с Сатурн се оди, докато Юпитер, нали, то знае да прекали, да даде много повече от каквото ни трябва. И тая е, нали, разликата между бащата и синът, което е Сатурн и Юпитер, които днеска се среща много близо. И друго нещо важно е за това, що цялата 2020 година, нали, имахме тези три планети и с Плутон, които бяха в трудната енергия на Козирога, което също е ограничения. Ние ги почувствахме и духовно, и емоционално, и по всякакъв начин ограниченията тази година. Значи страхове също. И сега първо Сатурн премина във Водолей на 17, мисля, после на 19 Юпитер премина във Водолей и само Плутон останал в Козирог, в тази трудна енергия, до 24-та година. Между това, като вече ще имаме едно отдъхване, за това, що от тези три големи важни планети, нали, вече две поминува горе-долу по същото време в Водолея и после Плутон ще им се придружи, нали, ще излезе от Водолея 24-та година. И енергията на Водолея е на равенството. Водолея е противоположният знак от Лъва. Значи Лъва, ние си говорихме и за 5D-то, което е енергията на Лъва, което иде чрез сърцето, чрез любов, само що при Лъва е яко егото. Аз те обичам, аз творя, нали, прави се всичко от любов, ама при Лъва е яко егото, като Лъва да се сам да бъде на трона. Докато Водолея противоположното е също обич, помагане, хуманитаризъм, ама няма го това его. По принцип, във въздушните знаци егото е много слабо. И за разлика от другите два въздушни знаци, къде примерно при близнаците е важно комуникирането с другите, при везните е важно партньорството, комуникиране в партньорството. Нали, въздуха владее с мисълта, комуникация с езика. При Водолея това е едно комуникиране и разменяне на информации на групово ниво, на социално ниво, на всички, не само един на един, тук на всички като цяло. Така. И това е много важно, нали, което излизаме
Значи, колкото и тази 21 година, колкото и да не е идеална и не може да е идеална после 2020, нали, все пак ще доживеем едно отдъхване на тази енергия от земна на въздушна, от Козирого, който е много трудна енергия, на Строгос, на Водолея, който е свободен дух, свободни души, правения планове надалече, пътувания надалече. Ние ще имаме ограничения и следващата година. Аз ви говорех, нали, там с еклипсите до към юни месец или на некое ниво после до края на следващата година за по-далечите пътувания. Между това, според мен, това са някакви последни опити, които се правят с тези ограничения и Вселената тук вече, нали, става на наша страна и каза, нали, стига страда тези хора, трябва да им помогнем. Има хора, които са родени с Юпитер и Сатурн на съвпад. Рекохме съвпад в астрологията се брои до 8 градуса. Колкото е по-близо, толкова е по-яко. Значи, днеска е на 1 минута само. И тези хора, значи това би били хората, които са родени към 2000 година, преди това 81 година, има некъде в картата този съвпад. И това е много в полето, в което ви попада. Може да споделите с мен, ще видя после, ако има такива хора, които ги има в наталната карта. И в това поле, в което ви попада, тук ще има силна амбиция в това поле. Ще има големо желание да се оди напред, да се напредва, нали? И секогаш казваме високата вибрация би било да вземеме от Сатурн не ограниченията и страховете, ами от Сатурн да вземеме структурата, дисциплината, да одиме по правия път, от Юпитер да вземеме амбицията, да вземеме разширяването, мъдростта и като от тези двете планети, които са на съвпад в некой си знак, значи сега е в Водолей, взимаме най-позитивната енергия и ние одиме в иднината с един голем оптимизъм, ентузиазъм и не може нищо да не се рине. Значи колкото и да има мъгла навънка, няма да е засекогаш. От ние си говорихме, че и като ако е много хубаво, няма да е вечно, и като е много зле, няма да е вечно. Така да всичко това е променливо. Нашия живот е един цикъл, който се върти. И с тази голема енергия, ако сте родени с Сатурн и Юпитер на съвпад, вашата карта, това означава, че в вас има един много голем потенциал. Обаче, сигурно ще трябва да поминат поне 30-35 години, този потенциал да излезе във вас, да дойде да се качи на тази висока вибрация. От и ние си говорихме, че като сме родени, по принцип ги имаме ниските, ние се раждаме с ниските вибрации на планетите, на Слънцето и с времето развиваме високата вибрация. И това е за това, що ние сме родени в едно сатурнианско общество. И сме израснали в едно сатурнианско общество, което сега вече приключва. Новите генерации, които се раждат, даже вече от 90-те години, които са родени, виждате, че новите тинейджери не са като нас. Они са различни. И лошото е, че може да не са насочени по правилния път. Значи в них, в новите генерации вече се го имат този ураниански дух. И трябва ние да знаем как да се справим с нашите деца. Не да викам, моето дете е различно, не говори, не е като другите деца, нали, не иска да кюкари, иска наука, да, това е супер, вашето дете е различно. Значи, гледайте да го насочите към конструктивни цели, тази силна енергия и тази различна. Затова, що енергията на Уран е ексцентрика. Аз съм различен, ама аз съм качествен. Аз съм различен не по лошите неща, по пиене, пушене, клюки. Аз съм различен по хубавите неща. Аз съм астрологията, нали? Уран владее с астрологията. Ето, вече един уранианец. Аз ставам един уранианец. Значи да бъдеш различен, ама по хубавите неща, по качествени неща. Не по глупости.
Значи, толкова са се моралите и стандартите на нашето общество толкова са много изкривени, че аз гледам, че хората, да, те си искат да са ексцентрици и уранианци, ама с някакви глупости, долни неща, с ниската енергия. Не, хора. Помислете в какво сте различни и с какво можете да бъдете различни по позитивния начин. Да кажат всичките, вау, нали, наистина, този човек е различен, ама евала. И ако със старата традиция знаем, че ние ще наидваме на много пак ограничения. От и това си е в гените. Види го той на къде се е залетал с глупости. Ама, нали, старите казва, каравано си върви, кучината си лаят и ние си продължаваме напред. Ние дълбоко в нас знаем, че този е истинския път. Може всичките да казват, че си еди си какво, че си всякакви глупости, вие в себе си знаете, че вие одите по вашия път. И като одиме по нашия път, тук при нас излази тази уникалност. От и с старото общество, с Козирога и с ниската вибрация на рибите, от която излизаме, рибите като вибрация са много хубаво нещо, ама според мен рибинската любов, ние не сме спремни за такова нещо на Земята. И затова сега преминаваме в друго нещо. Забравих си мислата. Като с уранианската енергия, да, добре. Видите, като се даде на човек свобода и човек вече не знае точно как да я употреби тази свобода. Както и да е. Да, говорихме за уранианската енергия, да бъдем уникални по качествен начин и да не гледаме назад и да не гледаме какво ще кажат, оти аз го правя това. Да, вие си оти по вашия път. Вече говорихме, всичките сме различни. Ако се копираме, ако вие правите също като и другите, какво е това? Вие си оти по вашия път. А все пак трябва да сме сплотени заедно. И като всеки си оди по неговия път, тогава всеки си е щастлив. Оти аз си следа моята душа, ти си следиш твоята душа. Ние всичките колективно заедно следиме нашата духовност и тогава нашата духовност се качва на следващото ниво. Това е енергията на Водолея. И също да си помагаме. Хуманитаризъм. Оти рекохме при Водолея нема его. Аз ако имам, няма хиерархия, като при Сатурн Козирог. Аз ако имам, аз го споделвам. Видите, по западните земи има много такива хуманитарни магазини, хората дава и друго нещо хората ви кажа. Ако имате предизвикателни аспекти в вашата карта, едно нещо, с което, или както казваме, карма от предци, от минали животи, едно нещо, с което можете поне малко да облажите ситуацията, е да давате от сърце, да делите, нали, дали ще бъде дрехи, храна, пари и така, като го давате от сърце, искате да помагате на него, така се улеснава нашата карма. Вие може да си спомняте, че старите баби и дедовци са го правили това нещо, не са знаели защо и къде от какво, ама старите казват, че трябва да се даде. Аз имах един другар, викаше, че моята баба най-хубавия петел за Коледа го взимаш и го даваше на тези, които най-сиромашните в селото. И аз питам, бабо, защо за нас не? Сине, така трябва. Не знам защо, така трябва. Значи они са го знаели. Ние днеска станахме много егоистични. Трябва да даваме, трябва да споделяме. Ако има някой, който се бави с същото нещо като вас, трябва да се сплотите с него и заедно да сте по-силни. А не да сте си конкуренция. Значи това е било ерата на Овена, къде всичките сме били, нали, сме се състезавали кой е по-добър. Всичките сме уникални. Има много астролози. Всеки е уникален по своя начин. Всеки ще ви направи хубава карта по различен начин. По това се различаваме. А като се сплотиме всичките заедно, всичките си помагаме. И това е енергията на Водолея, към която трябва да се стремим. Така, трябва да знаем какво да си ползваме тази свобода, която ни се дава.
Значи пак ще кажа, следващите няколко години няма да са лесни, ама какво? Вие се насочете, не гледайте какво се случва в света, дали ще има полети или мъгла навънка, не ви интересува. Което ви интересира е вашата душа. Какво съм направил до сега, на кой етап съм в живота и какво искам да направя в тази нова епоха. Затова, що оренианската енергия вижда надалече. Направете планове. До 2025 година, като този Плутон навлезе в Водолей. Аз какво ще съм направил? Това ще съм завършил този курс. Ще съм си направил кой каквото си обича, нали? Казваме всичките си имаме различни неща. Послушайте си вашата душа. Видете 2020 година каква е била за вас. Какво ви се е случило. 2020 година за мен беше уникална, с много турбуленции, с изключително много стресна. Обаче в 2020 година аз направих много промени в моя живот, с кой се гордея. Мога да кажа, че поне 3 големи промени, които исках с години и се влечеше да ги направя, аз ги направих тази година. Не беше лесно. И още не е лесно. Ама полека одиме всичките напред. За 2021 година имам нов план с едно нещо, да видим дали ще стане. Тоест, добре, 2 или айде 3 да ги кажа. Те са на листата. Значи, 3 желания ми са се изпълнили в 2020. Още 3 имам за 2021 година. Да видим дали ще станат. Ще си говорим следващия декември. Така да направете планове надалече. Не гледайте какво е сега. Ще славиме Коледа вкъщи сами. Голяма работа. Нали? Ориентирайте се към еднината. Ориентирайте се към технологиите. Ориентирайте се към Уран. Как да си бъдеме полезни един на друг. Имаме го интернет да се сплотиме. Да почнем повече да организираме семинари, да се надградваме духовно. Само това нещо ни е останало в живота. Всичките други неща, всичките коли и къщи, нищо няма да вземем с нас. Ще отидеме голи души горе и там ще видим какво сме направили. Така да направете си. Сигурна съм, че повечето хора тук вече са го направили. Аз си рекох, че на Коледа ще седна и ще направя точно тази списък с благодарност за 2020 година, която ми е дала и с желания за новата година. И също на 25 Коледа, да, рекох, ще излиза на живо, да кажа кой ми е пратил най-хубава снимка. За сега ми стигна не много. Между това, колко са толкова са, ако има още, ще ги взема в обзир, нали? И тогава ще дена на Коледа, нали, когато ще си пожелаеме хубави желания за далечната иднина и ще гледаме само в иднината. Днеска препоръчвам ви какво да направите. Сигурно и другите колеги са ви го кажали в Coaching Reel. Аз нямам време да ги гледам, ще ги гледам после на запис. Значи, днеска с молитва, с изчистване на енергията вкъщи на самите нас, чистиме всичко и, нали, зацъртяваме нови цели в живота. Затова, що днешният ден, колкото е мъглив и обръкателен, толкова е хубав и як и силен като енергия. От нас зависи дали ще използваме тази енергия да се обръкаме още повече, да се изпаничиме и да си останеме в страховето на Сатурн, или ще продължиме напред. Нали, трудно е, ама продължаваме напред и целиме към планината горе, където е нашия замък, където се наоди нашия принцеза, който каквото си замислял, нали? Целиме там. Ако по пътя има много кал, има много камен, има много сопки, ние се сопинаме и падаме, викаме, трудно е, нищо не е лесно в живота. Значи, само напред. Гледайте горе в планината.
Олимп, където са боговете, където е Юпитер, Зевс и с мудрост, с нова философия на живот. Секогаш има какво да се научи. Ние учиме докато сме живи, цял живот. Така да само напред направете си. Също това е хубаво време да се учат с Юпитер нови неща, нови курсове. Прекрасно време. На коучинг имате прекрасна платформа, която помага на всички нас. Аз с Coaching Reel дознах много неща, които интересното е. Значи, като имам клиенти, които са правили консултации с други колеги, същите неща, чрез различни от различни страни. Аз гледам през планети, някой друг през други неща. Като се сведе, всичко едно и също. Аз имах консултация с еди си, кой също нещо ми го кажа. Значи резултатите са същи. Така да има го. Това е. Открили сме го. Само трябва да одиме напред и да постигаме нови цели. Така, добре. Друго, какво да ви кажа? Да, пак ще кажа за съвпада, главно за съвпада, днеска говориме. Съвпада на Юпитер и Сатурн е най-близо тази година от 1623 година. Следващ път ще бъде 2080, път 2400 година, който казва, че наистина живеем в важно време. Това е също съвпада, който се е случил по раждането на Исус Христос и който показва начало на една нова ера. И трябва да сме много щастливи, що живеем в такова време. Замислете си хората, които са живяли по това време на нултата година, горе-доле въобще не им е било лесно. Обаче сега, като гледаме от историска гледна точка, нещата са много, много важни. Или в средния век, когато се е получила тази ренесанс, сега имаме нова ренесанс. И ние сме тези мъдри души, които сме избрали това време, които ще се справиме. Аз съм сигурна. Само трябва да се обединиме заедно, да няма... Всичките трябва да сме на същото ниво, да си помагаме един на други, хуманитаризъм и много любов. Любовта е нещо, което трябва да дойде на земята. Любовта е нещо, което Вселената се опитва с години и векове и епохи да ни каже: хора, трябва да се обичате, ама истински. Безусловно, ние никакво не може да го префаним това нещо. Времето дойде и време на промена. Време на технологии. Прекрасно е да може да говорите от единия край на света, да ви слуша в другия и да ви гледа. И замислете си, ако това преди 20 години беше незамислимо, днеска е реалност и най-нормално за всички. Никой не е помислил. Новите генерации даже се мислят как на времето сте вие живяли без тези телефони. Замислете си за следващите 20 години какво ще стане. Значи, можем само да си предполагаме и да сме живи и здрави, да го видиме. Така, Станислава тук ли е? Да, ето е. Мария, благодаря ти за цялата тази уникална, невероятна, фантастична информация. Много интересно правиш нещата, съзнанията, с уменията, които имаш, с митологията, с много, много красиво, поднесено, различно. Ти сама го каза, за всеки има своя си път, по който да върви, но всеки е уникален в това, което прави и е много различен от всички останали. Мери, още веднъж ти благодаря за това, че беше